Ще бъда кратък. Всички знаем, че основният капитал на Левски винаги, основният актив на Левски винаги са били привържениците. През годините тези хора са показали, че могат, са помагали, помагат и от все сърце вярвам, че ще продължат да помагат. Трябва да всички заедно, защото имам и себе си като привърженик, да направим така, че ние привържениците да продължим да издигаме Левски на висота и ако можем всички заедно да станем най-големия спонсор на Левски. Така ще бъде много по-леко на хората, които работят, а и много по-леко на другите наши партньори и спонсори, които имаме в клуба. Аз искрено вярвам, че заедно привърженици, ръководители, треньори, футболисти можем да дигнем Левски там, където е бил и където трябва да бъдем.